за нашата първа видеосреща с един много така харесван от мене колега, който играе в сатиричния театър. Той ще ни разкаже малко повече за ролите си. Той нашумя, така стана малко още по-популярен с появата си в сериала All Inclusive. Какво е мнението му за All Inclusive туризма? Нека сега да чуем от Явор Борисов. Четвърти сезон на All Inclusive. Какво е усещането да работиш в този сериал? И същото като в трети, втори и първи. Не ми супер е усещането. Как да е? Ние толкова време бачкаме заедно. Даже си дадох сметка, че за две астрономически години направихме 4 сезона. Нали? Тоест вече се познаваме много добре, основния каст. И ние приятно да бачкаме. Ние сме едно голямо идиотско семейство. В живота би ли отишъл на така на почивка All Inclusive? Покрай сериала се нагледах на това, какво се случва по курортите. Ще спестя така подробности и конкретни мои лични впечатления, но не бих си го причинил. Аз не знам вече има ли почивка, която да не е All Inclusive, нали? Да е много голямо тъпкане, ръгане и бой за салата и за, да се яде от купата за таратор. Ще ми се да отиеш някъде нормално на почивка, да разседнеш в ресторант, в който ти искаш, да те обслужат нормално и така нататък. В предния сезон на сериала имаше така съперничество между двама приятели за една жена. Интересно ми е в живота, би ли се борил за една жена или би отстъпил на своят приятел? Не ми се е случило да се боря за една жена с друг мъж. Но си мисля, че ако се наложи да се боря за нея, за любовта и да, това да. Но да се боря с друг мъж за нея, това означава, поне според мен, нейната нагласа е малко такава, не знае какво иска. Като не знае какво иска, значи не ме иска мене. Предстои премиера, къде можем да те гледаме? Можете да ме гледате там, дето могат да ме гледат от 15 години хората. И слава Богу, това е сатиричният театър, моя дом. В момента сме пред премиера с Тони Угринов. Правим една пиеса на Флориан Зелер, който тази година взе Оскар с адаптацията си, неговата адаптация по пиесата Бащата. Антони Хопкинс също взе награда. Те ние правим една друга негова пиеса, Един час спокойствие, така се казва. Съдбата ми даде шанса да ме срещне в това представление с Кацила Фазанов, който просто е прекрасен. Това е най-добрият човек, който познавам. И съм много радостен, защото бях дете, когато гледах улицата и си настройвах видеото, за да гледам после записа и да си го имам на касета. Сега мога да съм на една сцена с него. Като актьор помните много реплики, много текст се учи. Интересно ми е, когато тръгнеш на пазар, правиш ли си списък или помниш всичко, което трябва да закупиш? Жена ми праща в месенджер какво трябва да купа, защото аз обикновено пропускам всичко най-важно. Ако ще правим пилешка супа, аз купувам всички други продукти, но забравям пилето. Е, правя си списък. Плюс това, текста, аз това го казвам винаги, текстът е най-малкият проблем на актьора. Наистина. Има много повече неща, които трябва да се занимаваш. Сценичните ти задачи, нюансите, с които да... Така, текстът е основата. Ато, бето. Да, не може без него, но това е най-ниското. От малък сцената, театъра, на къде още имаш да градиш? Имам един етаж до да изграда са на къщата. Не, не знам, нямам представа. Като всеки нормален човек, сега да не фащам темата, да се замислим обществото, какво ни налага и какво не ни налага, но аз също се надявам на деца, защото вече съм в една даже зряла възраст, но пък това пък е божа работа, нали? Така си мисля. Много често хора с така тактиката не има много добра. Айде бе, айде, кога ще ставаш баща? Викам, как си позволяваш да питаш такова нещо? Да питаш? Когато, тогава. Ти... Ма ти няма ли да правиш? Чакай, а ти сега, понеже ти ми каза, и аз сега сетих иначе не се бех замислял. Та, така, може би в тази посока, но най-вече ми се ще да съм жив, да съм здрав, жената до мене да е жива и здрава, родителите ми да са живи и здрави, приятели, всички да са живи и здрави. Пожелавам му сърце на Явор. Много готин. Да, супер готин тип е. И така и много талантлив актьор, между другото. Гледайте го в театъра, наистина се заслужава. Така да, пожелавам го от все сърце на Явор да му се случи това нещо, защото наистина е най-прекрасното. Но наистина понякога пък то най-често идва от роднините това. Айде, айде, маме, айде. Не, давай, само... давай, че време ти е вече. Да, тая нетактичност към притискането. Но някак си от роднините по-го приемаш, по-можеш да ги скастриш или да кажеш, бе, да оставете ме намирани, но да те питат отстрани приятели или други хора, това е, може си взел пък решение, че не искаш да ставаш баща или седно какво, или нещо, да нямаш човек в момента у себе си. Това е толкова глупав, дори не мога неделикатен да го нарека. Трябва да... Не знам, да, трябва да има някаква човек, тактичност. Да, и точно това си мисля, че обикновено най-близките, така, тази нетактичност се проявява към най-близките. Защото, нали, те могат да носят много удри и там носи, той днема се разсърди. Да. Блъска и така нататък. И всеки път, давай, айде, време, ето сега, добре.
аз вече имам едно детенце и всички се почва. Айде второ, давай второ, давай, идва второто. Не помислите вече за трето или какво ли? Айде малко нещата да си върват едно по друго. Мене и четвърто ме бита. Когато имаш едно вече, това е шега, както за нея, ако и кажат, айде няма ли... И четвърто. Аз съм сигурен, че Дарко и Роми, тея три са от натиск от роднини. Да. Колко си прав? Ама то не става дума само за това, нали? Кога ставаш? Въобще става дума за такива нетактични въпроси, които много често се задават. И има една, нали, теория, като клише, че уж нямало неудобни въпроси, има глупеви отговори. Според мен в такива ситуации е най-важно да така да се концентрираш и да отговориш с ирония и така да му покажеш на той, че не е тактичен. Примерно, има случаи... Да, дайте да дадем примери за такива въпроси. Да дадем примери. Примерно, срещаме Дарко. И ми казва, леле, Криси, какво ти е днес, бе, много зле изглеждаш, бе, какво е станало, бе, Криси, що си така? И аз сега трябва много се концентрирам да не го смръцъфръцам. И примерно да кажа, маса, ти точно ме питаш и ми кажеш, че аз не съм добре точно. А ти как я караш, бе, Дарко, бе? Да. В смисъл да му намекна, какво ме питаш? Да. Някакви е такива работи. Другата класика е защо си нямаш гадже. Аз онзи ден пусна гадже. Да. Това е любимото. Да. Или когато си нямаш, де да те питат, но те успокояват. За всеки влак си има пътници. То ще дойде, когато не малко очаква. И любимото ме, добре, ти поне секс правиш ли? Все едно, то е задължено да си имаш гадже да правиш секс. Другият въпрос е, ти пари взимаш. Ау, да, ти пари взимаш. Сега, другия актуален въпрос, ти вакцинира ли се? Това е номер едно тема. Еми, този въпрос трябва да се задава. Що да трябва, пак е лично решение. Защото е важно. Да, и той казва, това не е неудобен въпрос. Това е голям проблем в момента. И ти казваш, не съм, не желая. Добре, това не е неудобен въпрос. Абе, виж сега, дори да не си вакциниран, вариант е, ако ти... Деликатен въпрос е, но ако не си вакциниран, нямаш право да биеш тупана и да претендираш за някакви... Да, или гласуване. Другото, което е, да, абе, има много въпроси, такива готини, да, с такова... Някак си сочно ги задават те, които ги задават. Най-тъпия въпрос е, спиш ли? Обадиш на буден човек, който ти вдига телефон и го питаш, спиш ли? Ви спиш ли добре? Криси веднъж се опитат. Аз имам много бърз въпрос. Той засегна това с списъка. Много ми е интересно, защото Дарко също като го пратя някъде да пазарува. Напиши ми го, че аз ще забравя. Еми да. Еми, вие наистина ли не помните или просто... Не бе, наистина не. Ами не помня. Аз пиша на съобщение на Стефан. Даже сега ще му напиша едно, що... Ама защото отивам в магазина, наистина знам какво трябва да купя. Отивам, купувам, обаче забравяш някакъв детайл. Няма как да... И аз обикновено също си пиша в ноутс в телефона или на едно фотчат. Нищо лошо. Аз пък не виждам нещо наредно. Ти ще трябва да купиш много неща, не си ли пишеш и ти понякога? Аз си пиша. Аз си пиша. Но ми е интересно, че Дарко, например, той винаги пише ми го ти в съобщение. Поздравявам Дарко за това му действие. Поздравявам Дарко и ще... Ето, веднага давам мисъл на деня. Може да го направят като меме. Умния пише, глупавия помни. Затова, да. О, не, аз съм и двете категории. Така че... И пиша и помня. Ама интересното е да... Нямаш време за all-inclusive културата. Нямаш време, защото днес имаме Аситус, много интересна тема, така че искам да ѝ оставим време, но след рекламата, айде, като искаш за all-inclusive, ще говорим за all-inclusive. А, не, след рекламата, аз ще ви кажа нещо много пикантно за Ким Кардашиан. Айде, сбийте се сега да видим кой ще каже нещо за рекламата. Аз отстъпвам, веднага отстъпвам.